Изпитва ли си усещане, че всичко около теб се върти, дори когато стоиш неподвижно? Това е често срещано състояние, което засяга милиони хора по света. В това видео ще разгледаме какво е вертиго, какви са възможните причини и най-важното, как да го лекуваме без лекарства, използвайки научно доказан метод. Вертиго е усещане за движение или въртене, което не съответства на реалността. Усещане за въртене, загуба на баланс, гадене, понякога замаяност или звън в ушите. Световотечът засяга около 5 до 10% от населението, особено хора над 50 години. Най-често срещаната причина е изместване на малки кристалчета в каналите на вътрешното ухо, което обърква усещането за баланс. Други възможни причини са възпаление на вътрешното ухо, често предизвикано от вирусна инфекция, излишък на течност там, ниско кръвно налягане, мигрена, травма на главата, стрес и тревожност. Недостатъчно сън и хронична умора също могат да изострят симптомите. Какво можем да направим? Отвъд нещата, които трябва да приоритизираме и без подобни проблеми, като движение, оптимизиране на съня, хидратация, антистрес практики, има една конкретна техника за връщане на кристалите в правилната позиция. Маневра на Епли. Маневрата на Епли е научно доказан метод, който с помощта на гравитацията намества разместените кристалчета на вътрешното ухо. Той се състои от няколко движения, за които имате нужда от легло. При нужда някой може да ви асистира. Ето и стъпките. Сядате на леглото. Завъртате главата на 45 градуса. Рязко лягате назад. Добре е главата ви да е на ниско, не върху възглавница. След това завъртате главата си 90 градуса в обратната посока. Обръщате се на тази страна и се изправяте. Може да направите упражнението и в двете посоки и няколко пъти. Споделям от личен опит, че този метод ме възстанови за дни, след като имах травма, която не можех да излекувам с месеци медикаментозно. Кога е добре да потърсим лекарска помощ? Ако световотежът е придружен от силно главоболие, припадъци, двойно виждане или слабост, ако се повтаря често и пречи на ежедневните ви дейности, лекарят може да направи тестове за определяне на причината и да предложи лечение.